Обичайте се, бе, хора. Какво ви има? Нали ви създадох по мой образ и подобие? Мислите ли, че аз правя грешки? Не, не правя. За да го видите по-ясно, може да излезете навън и да погледнете едно цвете, например. Какво виждате в него? Да, точно така. То е уникално, съвършено, единствено и неповторимо. Точно като вас. А сега се погледнете отново. Какво виждате? Да, част от мен. Ти носиш божествената частица, която аз отделих от себе си, за да те създам и да започне играта. Аз виждам едно уникално същество, което само се вкарва в някакви рамки и не иска да излезе оттам. Да, вие за това сте тук и сте поставени в някаква рамка, но това е само част от играта, която сътворих. Спомнете си обаче, каква е целта на цялата тази игра. Да се обогатим, да се разгърнем, да преживеем различни модели на мислене и поведение, но и да се събудим по някое време, за да станем цялостно разгръщането. Да се слеем с цялото. Ако има някой, който все още има нужда от помощ, защото не се справя сам, да му помогнем, да подадем ръка, но само и единствено той, ако е готов, за да не нарушаваме вселенските закони. Защото тогава хем няма да помогнем, хем ще си докараме някоя друга излишна програма в нашето поле. А ние нямаме нужда от това. Точно в този момент, това, от което имаме нужда, е да се разгърнем, да си простим, да видим цялата картина извън ситуацията, в която се намираме и да разберем защо сме точно тук, точно сега. Какъв е урока, който трябва да усвоим, за да продължим еволюционно напред? Обичам ви и ме е грижа за всички вас. Толкова ми е болно, когато гледам какво си причинявате сами. Тато не беше алкохол, тато не бяха опияти. Сега и на телата си посягате. Първо ги изрисувахте, все едно не бяха достатъчно цветни. А сега ги тъпчете с какви ли не други неща. Дали не ви минава през ума, поне за малко, че по този начин се отричате от мен? По този начин отхвърляте божествената частица, която съм ви дал. Част от себе си ви подарих. Боли ме. Боли ме. Боли ме. Само като ви гледам, ми се иска да рева. А когато ви пратя помощници, които носят цялото знание със себе си, вие какво правите? Завирате ги в някое болнично заведение. Слагате им някаква интересна диагноза и ги държите като затворници. Вместо да ги слушате, какво има да ви кажат? Какво знание ново носят? Вибрационното поле им е много по-високо от вашето. И вие го отричате. Не, той е ненормален. Защо? Защото не се побира в рамката. Коя рамка? Чия рамка? Кой си ти, че да слагаш рамки? Имаш ли това право? Кой ти го даде? Аз не съм. Нямам спомен. А съм много паметлив. Ха-ха. Весел смях.